Добре дошли във втората част, а именно подготовката. В нея ще ви разкажа за общо взето всичко, през което съм минал преди да замина, какво съм си купил, как съм си избрал градовете, как точно съм се подготвил и така нататък. Информацията може да се повтаря, ако сте гледали предишните части, но тук ще е доста по-подробно. Отново съм разделил видеото на теми, затова ето ги и тях. Как реших да замина? Япония е една доста далечна държава и мисълта да замина за нея винаги ми е било далечна. Гледам YouTube от изключително много време, да не говорим, че като всяко нормално дете съм почнал с VLOG 7. Почти всеки път, като ми излиза някой влог за Япония, съм го изглеждал и всъщност най-голямата причина, поради която интересът ми към страната се е засилил, е, колкото и тъпо да ви звучи, е това, че 2000 Кога беше, бе? 2019-2020 почна да гледам аниме. Но нека се върна на влоговете, които съм гледал. Храненето на сърните, правенето на мочи в Нара, уникалните пагоди, бамбуковата гора, планината Стори гейтовете в Киото, огромната пешеходна пътека в Токио, замъка в Осака. Това просто бяха неща в градовете, които задължително бих искал да посетя поне веднъж в живота си. Горе-долу април 2023 разбрах, че една моя близка позната ще замине да учи в Япония за горе-долу една година, но това кога ще да стане, всъщност не беше ясно. Още тогава си спомням, че се пошегувахме, че има възможността тя да замине и аз да отида да спа на някаква квартира там и да си работя ремонт от някоя квартирка в Япония, въпреки че разликата между Япония и България е 6-7 часа. Но това е в кръга на шегата. Горе-долу в началото на 2025 година се разбра кога точно тя ще замине и кога ще е почивката и общо взето от тогава гледам малко по-сериозно места, на които бих искал да отида в Япония. Времето мина, нещата се подредиха и тя ми каза в края на 2024, кога точно ще е почивката между семестрите и аз горе-долу декември месец си купих билета за Япония за феврари 2025 година. Още тогава си казах, че най-вероятно никога няма да имам подобна възможност в живота си да отида при човек, който вече няколко месеца живее там. Най-важното е, че знае езика и може да се оправя с всякакви ситуации. Така че да, в рамките на горе-долу сигурно 3 години аз се подготвях, че има шанс да замина за тази държава и една малко изтъркана мисъл, че всъщност ако се откажете от мечтите си, те няма как да се сбъднат. Така че мечтайте и дързайте. Как си издадах паспорта? Понеже не съм 90 последователни дни в Япония, не ми трябваше виза, а само паспорт. Това го има в сайта на японското правителство в България. Целият процес стана доста бързо и безпроблемно, имайки в предвид в коя държава живеем. Въпреки че аз получих имейл, че паспорта ми е готов, сигурно няколко минути след полунощ в събота, когато очевидно те не работят и аз трябваше да изчакам няколко дни за да си взема паспорта, което отново казвам, просто много хитри копелета. Но да, отида в РПУ-то на моя район на 16, което се пада понеделник. Подадах заявление, че искам да си издам паспорт в рамките на един месец и всъщност той стана на 28 декември, което се пада събота. В описанието или в Excel ще съм оставил линк за сайта на МВР и за пълното разписание. Как избрах градовете? Кацането ми беше в Токио Нарита, а финалната дестинация беше Кумамото, тъй като моята приятелка учи там. Най-добрият вариант беше тя да дойде от Кумамото до Токио, двамата да обикаляме Япония, да пътуваме на запад, тя да се прибере в Кумамото, а после аз сам да се прибера от Кумамото до Токио с самолетче и после обратно към България. То е така доста на запад. Още тогава си казах, че аз не искам да взимам всички тези километри наведнъж, затова почнах да избирам градове между Токио и Кумамото. След продължително отсяване, всъщност тези градове станаха Токио, Нара, Кобе, Осака и Киото. И като по-сериозно разгледах карта на Япония, видях, че всъщност Осака се намира доста близко до Киото, Кобе и Нара и това го правеше перфектна дестинация за междинна станция. Мога да ви издам една малка тайна, че според план трябваше да отида в Кобе, обаче беше предвиден за деня, с който съм след Киото, а в Киото поставих моят личен рекорд от само 44 000 крачки. Казах си, никакъв шанс да го повторя втори ден подред, затова по-скоро обиколих Осака. Супер, нали? Събрахме няколко града, избрахме град за щаб на операциите, който може би доктор Дуфнещърс може да завижда. Остана само да се разбере как да се отида от Осака до Кумамото, като той е горе-долу на 700 км.
остро. Посъветвахме се с моята приятелка и видяхме, че между Осака и Кумамото всъщност се намира именно Фукуока. Каза, че е малко градче, няма какво да се види там, но си заслужава и би отишъл там пак. И въпреки, че сами се бъхтехме да направим този маршрут, всъщност се оказа, че сме направили такъв, който е доста подобен спрямо така наречения Golden Route, който включва градовете като Токио, Фуджи, Киото и Осака. Как избрах колко време да прекарвам в различните градове? Понеже Токио е метрополитен град, който е горе-долу 4 пъти по-голям в сравнение с София, трябваше първо да избера къде точно искам да отида. Спрях се на Акихабара, Шибуя и Дайба. Казах си, че искам да прекарам по един ден в тези градове, за да ми е спокойно да съм видял всичко, един ден да се възстановя от 16-часовия ми полет и един ден за да си имам буфер. И ето ги 5 дни в Токио. Както казах, Осака се намира между Нария и Киото, като си казах, че ще искам да прекарам по един ден в тях, един ден да имам буфер в Осака и един ден буфер, който беше предвиден за Universal Studios Japan, като казвам буфер за USJ, защото просто не се знаеше тогава дали ни се ходи в Disney World в Токио или в Universal Studios в Осака. Малко спойлер алърт, ама USJ си е топ of the top. И ето ги 3 дни в Осака, един в Киото и един в Нара. Фукуока беше междинна станция между Осака и Кумамото. Както казах, там нямаше какво да се разглежда. Също лек спойлер алърт. Времето към края на екскурзията се влошаваше, за Кумамото бяха предвидени 4 дни и всъщност решихме да останем още половин ден в Фукуока, за който го запълнихме с InLab Forest Фукуока. И ето го един ден в Фукуока. Накрая за финал, останалите дни си ги прекарахме в Кумамото. Там се намират 10 статуи от екипажа на Луфи от One Piece и естествено Сивия замък също беше доста интересно. Така получаваме и 4 дни в Кумамото. И всичко става общо 15. Как може да резервирате хотели в Япония? Ще започна с това какви варианти знам аз, а именно Booking, Airbnb, Trivago и Google Maps. Слава богу, имам щастие да пътувам сравнително много и общо взето използвам Booking, а ако не намеря нещо на оферта или нещо, което да ми хареса, използвам Airbnb. Предпочитам Booking заради широкото му разпространение и факта, че има програма за лоялни клиенти, която се казва Genius. Точно като мен. При регистрация получавате 10% отстъпка на резервиране на спане и коли. След 5 направени резервации получавате 15% отстъпка за резервации на спане и на коли, безплатни закуски и безплатно подобряване на стаите за избрани хотели. А след направата на 15 резервации отключвате от 10 до 20% отстъпка, като получавате и Priority Support. Лично за мен няма абсолютно никакъв смисъл да се бъхтите за това трето ниво. Първо, че тези 20% отстъпки не са гарантирани. Второ, мисля, че това е един от многото методи за прилагане на FOMO или Fear of Missing Out от големите компании и така карат клиентите да ги е страх, че ще изпуснат нещо велико, а то всъщност не е нищо особено. Но това видео няма да го превръщам в някакъв рант. Друг трик да спестите малко парички е, ако сте студент, да резервирате чрез Booking, чрез iSeek приложението, като то предлага още малко отстъпка и кешбек. Но наистина много внимавайте като разглеждате оферти и правите резервациите, защото както ви бях обяснил в как си резервирах спането в предишната част, бях гледал хотел от България в Booking за Япония, като там имаше някаква услуга Free такси, която не беше много фри, защото когато си включих VPN-а и бях от Япония и гледах за Япония, всъщност се оказа, че това такси го няма и така спестяваме горе-долу едни 100 лева. А сега малко за Airbnb. Като че ли в него има по-евтини места, но все пак там се предлагат и повече апартаменти. Там няма програма за лоялни клиенти, а мога да ви кажа, че в Осака аз пак в Airbnb беше чисто, беше удобно, локацията беше малко гето, но беше и доста близко до метрото. Но нощувка струваше 28 на човек, което може би е най-евтината резервация за спане, която съм приел въобще през целия си живот. Както казах, ползвал съм и Airbnb и слава богу не съм имал проблеми и се надявам и за бъдеще да нямам, така че мога да го препоръчам също. Trivago е общо взето сайт, който ще ви покаже един хотел от кои други сайтове се предлага и така сами може да прегледате коя е най-евтината опция и откъде да резервирате. Лично аз не го ползвам и не познавам жив човек, който да го ползва, но съм сигурен, че 4 човека по света, които може би го ползват, ще са доволни, защото там има програма за лоялни клиенти. И за финал, монопола,
капитана за резервации за спане, а именно Google Maps. Търсачката е малко дървана, няма програмно заварени клиенти, но причината да ви го спомена е, че всъщност някои хотели имат собствени сайтове, които са преведени на японски, но доста рядко и на английски. И предимството да резервирате чрез тях, а не през някой сайт като Booking, Trivago или откъдето и да е че всъщност тези сайтове взимат по около 15-20% от всяка резервация и те отиват за тях. И така един вид този хотел ви излиза малко по-високо в класацията спрямо други и прави по-лесно неговото номиране. Както казах, никога не съм го ползвал, просто ви го давам като опция. И да обобщя, моят начин за търсене на спане е първо в Booking, а ако не намеря нещо в Airbnb. Ако ви се занимава, може да използвате сайтове като Trivago, които показват един и същи хотел от няколко различни сайта, за да може да прецените сами откъде е най-евтино. И винаги може да направите една стъпка повече, а именно да прегледате през Google Maps, като така ще спестите допълнително 15-20%. Как направих моята програма? Ще започна с това, че плановете ми до някъде се разминаха спрямо реалността. Япония е една огромна държава, която няма как да посетите всичко, което искате отведнъж. Освен ако нямате някоя строга програма, аз лично не съм човек, който би направил такова нещо, защото аз отивам на екскурзия, за да си почина. За мен, когато имате строга програма, до някъде губите ефекта от потопяването в културата и в мястото на съответната държава. Въпреки че са минали няколко месеца, ако бъдем точни горе до половин година, защото втората част се снима в септември месец. И до ден днешен ми излизат неща, които съм пропуснал и наистина бих искал да посетя отново. Затова наистина не се притеснявайте, ако след Япония почнат да ви излизат места и си казвате, шо не отида, бе, как можа да го пропусна това? Нали? Случва се на абсолютно всеки. Моя съвет е да изберете няколко места, като им отделите един ден изцяло. Хубаво е, ако прекарвате дни в големите градове като Токио и Осака, да имате и по един ден буфер, защото така може да си направите някаква спонтанна еднодневна екскурзия, а и дори да си мислите, че няма да може да се възползвате от този един ден буфер, все ще намерите какво може да направите. Това е огромна държава с изключително много неща, които може да правите. Това не е София, където може да отидете на Витушка, на НДК, на градинката пред театъра или любимото ми Кристал. Но напълно ви разбирам, ако сте ограничени от бюджета и искате да посетите колкото се може повече места за колкото се може по-малко време. Колкото и да планирате и да разучавате, аз ви гарантирам, че все нещо ще се обърка. Това може да са някакви външни фактори, като време, персонала е болен, магазина е затворил, в ремонт е, няма сайт, в сайта пък не пише, че е затворен и така нататък. Просто ви подготвям психически, че най-вероятно нещо в плановете ви ще се обърка и трябва да сте гъвка. Един доста явен пример до това е моята еднодневна екскурзия до Киото, когато пристигнах там, се наложи, че плана ми трябва да се промени доста и общо взето състави горе-долу нов, абсолютно в влака по път. Да, може би Киото не съм го планирал толкова добре, успях да посетя наистина всичко, което исках, обаче именно това бързане и това трябва да си феди колко си часа или кое си, защото това нещо може да затвори. Точно това леко ме напрягаше и не можах просто да се потопа в културата и в обстановката в града. Може би звуча като някакъв шарлатанин, който вярва в енергия и така нататък. Просто какво да направя, че вярвам в такива работи. И един пример, който времето ми притискаше е отново Киото. Исках да изкача планината Инари, т.е. тази с многото тори гейтове. Видях, че за да изкачите и да се върнете, ще ви отнема около горе-долу час и половина, като аз си знам моите бели дропчета и моето темпо и затова може би на мен ще да отнеме към 2 часа. Така аз бързах супер много, не можах да се насъдя на всички гледки на тази японска планина и на всичкото отгоре се изпотих на животно. Не ви говоря само за едно обикновено изпотяване, ви говоря за чист водопад от гърба ми. А всъщност планът ми след планината Инари беше да посетя Киомизодера и именно до тези час и половина-два изкачване съпадаха всъщност с затварянето на Киомизодера, обаче въпреки това аз рискувах, хукнах и накрая като слезах от планината, пота на животно, просто си казах, не мога да отида в Киомизодера, обаче се сетих, че съм дал 2 бона за билети и си казах, не, отиваш брат, няма значение, мъртъв жив отиваш в Киомизодера. И един последен пример, обещавам, когато бях в Шибуя, исках да посетя Могилара Стор. Защо точно него? Защото може би сте виждали една доста популярна статуйка на Шанкс как се е навел и дава сламената си шапка. Честно да ви кажа, може би малко ме е яд, че не съм се снимал като най-обикновеният турботурист, все пак One Piece ми е любимото аниме, но както и да е. Как избрах атракциите, местата, на които да отида в градовете? Цялото разучаване естествено почна от Токио. В началото гугълнах Top 10 Places to Visit in Tokyo, като така общо дето искат да ми излезнат повечето места и да генерализирам какви точно видове атракции може да има. И така общо взето ги сведах до градини, паркове, музеи, храмове, зоопаркове, аквариуми и райони.
След това за всеки вид атракции, така да ги наречем, търсих в Google Best еди какво си to visit. И всичко така си го добавях лека по лека в Excel и изведнъж гледам 100 реда и си казвам, боже, няма шанс. Ако тръгна така да посещавам Best Places to Visit и да ги изваждам, те се окажат сигурно стотици и да не им хиляди. Направих го все пак това за градините, храмовете и музеите. Excel вече беше 90 плюс реда, обаче си казах, че трябва малко да стесня обзора, зоната. Ето тази думичка на екрана, защото съм прекалено тъп за да проверя на момента. И така по-скоро стесних до райони или квартали. Цялата тази информация налях, както ви казах, в един Excel, който за разлика от повечето инфлуенсъри, аз ще ви го дам естествено безплатно в описанието. Само да отбележа, че той е доста далеч от това да е професионално направен. Избрах Акихабара, защото това е общо взето светът за аниме лайнари като мен. Имаше магазини пълни с аниме фигурки, с манга. Просто нямаш как да не отида там. А фактът, че когато отидах имаше мейд кафе, това беше напълно случайно. В Акихабара задължително исках да посетя Канда Шрайн, някой магазин на Animate, а не много далече оттам се намираше и Tokyo Sky Tree, което е най-високата кула в света, и Сумида аквариум. Следващия район беше Шибуя и наистина разбрах какъв беше инцидентът в Шибуя. Това бях именно аз. Между другото, шаутаут за всички едити на Jujutsu Kaisen, които използват Judas на Lady Gaga. Както и да е, там се намира и най-голямата пешеходна пътека в света, като средно там минават около 2,4 милиона души дневно. А знаете ли, че толкова души преминават на пешеходната пътека между НДК и Витошка в София за една седмица? Този факт си го измислих за драматичен ефект. Задължителните ми локации там бяха статуята на Хачико, Мега Дон Кихоте, Шибуя Скай и естествено да видя пешеходната пътека. Дайва беше спонтанно решение, защото както ви казах имахме един ден буфер и смятам, че него добре го позатворихме, като отидахме в Дайба. Това представлява с... Какво представлява, братле? Какво представлява? Кажи ни, нямаме търпение! Това представлява изкуствено създаден остров, като до него се стига само с самоуправляващ се влак. Националния музей на науките, огромната Гъндам статуя и малкия мол там ми се сториха доста интересни. След Токио следва Осака, като там най-много исках да посетя замъка, кулата Умеда Скай, Покемон кафето и оживените улици с много билборди и тичащия колега в Дотонбори. Както ви казах, до Кобе не успях да отида, но водопадът на Нобики ми се стори доста красив. А най-голямата ми цел за Нара? Сърните. Но освен тях си бях набелязал и няколко музея, както и храмът Тодайджи, който има най-голямата Буда в света. Но след като се върнах в България, видях, че недалеч от Нара се намира и разполовеният камък Итосеки, който е вдъхновил сцената, в която Танджиро разполовява камък. В Киото има множество пагоди, като аз бях харесал тази в Киомизодера, Бамбуковата гора в Арашияма и пазарът Нишики. Както ви казах, това е градът, в който плана и реалността се сблъскаха. Трябва да си направя нова програма, но за това повече в третата част. Вече спомнях, но Фукуока не беше кой знае колко интересен град и общо взето представляваше междинна станция между Осака и Кумамото, но там си поставих за цел да посетя Marine World и Фукуока Тауър. Последната дестинация е Кумамото, като там наистина нещо, което ме интересуваха е да посетя 10 статуи от екипажа на Луфи и Сивия замък. Как избрах с какво да се придвижвам между градовете? Да преговорим, между Токио и Осака използвах Шинкансен, понеже Осака е доста близко до Нара и Киото, за тях използвах влакове, като отнемаше горе-долу 1 час в посока да стигна от хотела в Осака до тях. Между Осака и Фукуока използвах самолет, между Фукуока и Кумамото автобус и накрая от Кумамото обратно до Токио отново използвах самолет. Ще започна с JR Pass или Shinkansen, като това е нещо, което може би най-много ще зависи спрямо нуждите на хората. Важно нещо, което да отбележим, че JR е съкращение от Japan Railways. И това е компания, която притежава железопътни линии, т.е. нещо като нашето БДЖ. Съответно, нейните линии са малко по-скъпи и по-бързи от обикновените. В ето този въпрос от предишното видео си говорихме за това, че ако пътувам само с Shinkansen, ще ми излезе 63 500 йени или 730 лева. А дори да махнем градовете като Киото, Нара и Кобе, ще спестим 3000 йени. JR паса за една седмица е 50 000 йени или 602 лева и 70 стотинки.
за 2 седмици е 90 500 йени или около 1090 лева и 70 стотинки. Даже с регионалните пасове не си заслужава. Да вземем за пример този между Токио и Осака, Хокурико Арч Пас. За една седмица той струва 197 евро или 385 лева. Нямам търпение това преобразуване, скоро да не ми се налага да го правя. Той включва всички тези градове, както и транспорта между и в тях. Бях 5 дни в Токио, 1 в Киото, 1 в Нара, 3 в Осака. И може би трябвало, ако наредя така нещата, примерно да почна да ползвам JR паса си от може би третия ден в Токио, да се възползвам възможно най-много от него. Да, ама не. Както ви казах, в Токио има страшно много метролинии, не всички са на JR, някои са на Токио Метро и Toei Subway. И така се оказа, че когато аз бях в Токио, всъщност използвах Toei Subway и Токио Метро вместо по-скъпите линии. Мисля, че съм спестил доста, не съм изчислявал. От тук виждам коментарите как някой ще ми каже, ама това е супер информация, братле. Много е дошло. Единствената причина да избера да пътувам с Шинкансен е просто за да кажа, че съм се движа с най-бързия влак в света. Маршрутът между Токио и Осака минава покрай планината Фуджи, така че ако пътувам с Шинкансен, по-скоро би било по тази линия. А ако и вие ще пътувате между Токио и Осака, с Шинкансен Фуджи се намира от дясната страна. Аз успях ли да го видя? Почти. Има един интересен сайт на Japan Airlines, който ще ви покаже от коя страна се вижда планината Фуджи, ако въведете начален и крайен град на полета. Линк за него естествено в Excel или описанието. Билетът ми струваше 187 лева и 59 стотинки, като го купих горе-долу 30 минути преди да тръгнем на станцията от Токио. Може да си купите билети естествено на място, онлайн, през Klook или през официалното приложение на Japan Railways. Полезно нещо, което може да се отбележи е, че ако си изпуснете влака, може с същия билет да се качите на следващия влак, стига маршрута да е еднакъв. И нещо друго, което може да се отбележи е, че в началото на всеки вагон има специално място, което е отделено за багажите, като за него ще ви трябва резервация, т.е. трябва да се гледате да си купите билета по-рано, отколкото мен, т.е. 30 минути преди да тръгне. Ще да кажа, че съм сравнително висок, защото съм 1,78 м, но сме 2,25 и инфлацията удари ръста на мъжете. И въпреки моите големи размери, всъщност стоях ето така и за мен това не представляваше проблем. Честно казвам, достатъчно място имаше и за куфър, и за моята крака. Между Осака и Нара използвах Осака Loop Line и Kintetsu Nara Line. Беше около 1 час в Осака и струваше около 770 йени или 9 лева и 28 стотинки. Тя не е собственост на Japan Railways. Използвах и автобус от крайната спирка на метрото до самия парк, но за нея съм забравил да напиша колко струва, а в интернет не пише и отново чувам този скапан дришло, който ще ми направи забележка. Между Осака и Киото използвах Осака Loop Line и Hankyu Kyoto Line. Беше около 1 час в посока и струваше около 560 йени или 6 лева и 75 стотинки. Тя също не е собственост на Japan Railways. Понеже Осака Фукуока е сравнително дълъг маршрут и за него вариантите бяха дневен или нощен автобус, самолет или отново Шинкансен. За организирането на това пътуване нямам точни данни, но ще го караме по спомен. Дришло, не се обаждай. Билетите на автобусите бяха около 9000 йени, като зависеше и кой ден от деня ще пътувате, може и да е даже повече. Цената, както казах, е 9000 йени или около 108 лева и с продължителност 9 до 10 часа. Цената на самолетите билети беше около 115 с продължителност час и половина, а цените на Шинкансена бяха около 200 с продължителност 3 часа. Така, когато го организирахме, за нас най-много си заслужаваше самолета, защото е най-гъвкаво от страна на избиране кога да тръгнем. Беше час и половина и не беше от най-скъпите опции. Както казах, автобуса беше около 9-10 часа, както да не седя там, да ми е залепнал газа за седалката, да пристигна в съответния град в 6-7 сутринта, всичко да е затворено, да пристигна с двата куфара доволен и да се чуя какво да ги правя. Но това за нас просто не беше вариант, затова просто преценихме, че с самолет беше най-удобно. Пътувах с авиокомпанията Peach, като полетът ми беше от Kansai Airport в 9:55 сутринта и кацам в Фукуока в 10:20. Тоест полетът ми е бил около час и 40 минути. Билетът струваше 129 лева, като си спомням, че се планирах предишната вечер, че малкият ми куфър всъщност не съвпада по размерите, които са дали Peach. Затова по-скоро си доплатих 30 лева, добавих един куфър и така билетът ми всъщност стана 159 лева. За да стигнем от Фукуока в Кумамото използвахме автобус, беше 2500 йени или около 30 лева и продължи 2 часа. Хванахме си автобуса от Хаката бъс терминал и пристигнахме в Сакурамачи бъс терминал.
За жалост не можех да остана в Токио, защото все пак си бях купил двупосочен билет, затова трябваше да тръгна отново от Токио. Тоест трябваше да се върна от Кумамото в Токио. Вариантите вече ги знаете, но използвах самолет, защото предлагаше най-голяма гъвкавост от към страна на оттръгване. Също така беше и най-бързата опция. Пътувах с компанията Japan Airlines, покупих си билета на 7 февруари и струваше 309 лева. Когато се регистрирате в Japan Airlines, ще ви искат доста лични данни, така че дайте ми ги, не се притеснявайте. И нещо интересно, което ще получите е ето тази клиентска карта. Няма да получите естествено веднага, може би 2-3 месеца след като се върнах в България, аз я получих и реално доста се изненадах, защото си помислих, че от Japan Airlines са ми пратили някаква глоба за tax free и си казах, майко. И всъщност се оказа, че е тази карта и си казах, добре. Нещо, което те правят за разлика от Turkish Airlines е, че всъщност колкото рано си вземете билет, толкова по-ефтин ще е, т.е. цената не е толкова променена, колкото при Turkish Airlines. А защо ми е бил толкова скъп билета от Кумамото до Токио? Спомням си, че още декември месец, когато първо си купувах билета за Япония, се чудих как точно да се прибера от Кумамото в Токио и вариантите ми бяха да си добавя от Turkish Airlines свързващ полет чрез компанията ANA, но тогава също беше 300 лева и си казах, не, много е скъпо, много е скъпо. Но си казах, ще мине време, ще измисля, още дето времето иде, цената ме притисна и така се прецаках леко с този билет чрез Japan Airlines, защото можеше наистина много по-ефтино да го взема, може би за 150 по спомен. Естествено вариант беше и Shinkansen, но тогава също си казах, не бе, за какво два пъти ще пътувам с Shinkansen, дай да пробваме и Japan Airlines, водят се, че е доста добра, компания. На екрана виждате обобщено как, с какво и колко е струвало да се придвижа между градовете. Как си приготвих багажа? В предишната част казах, че билетът ми в Turkish Airlines е включва два големи куфара. Прецених, че няма смисъл да пътувам с два големи. Първо, защото аз нямам парите да запълня два големи куфара. Второ, защото щеше да е голямо. Да не казвам какво. И така стигнем до това, че искам да пътувам с един малък и един голям куфар. Отново да припомня на хората, големият е с размери ето толкова, а малкият ето толкова. И двата куфара ги купих от Estil. Ако искате, може да ми пишете да ме спонсорирате. Исках и двата ми куфара да са точно за до милиметри, затова ги купих оттам и да ви кажа, абсолютно на нито едно летище, влак, където и да съм се качил, с каквото и да съм пътувал, не са ме питали за размерите на куфара. Даже от притеснение питах и онлайн саппорта на Turkish Airlines, нали, здравейте, куфар ми е толкова, нали, ще проблеми за децификат 2 мм, те бяха като. Да не говорим, че саппорта на Turkish Airlines абсолютно не струва нищо, но това отново не е видео за работа. На всичкото отгоре, когато бях в София, видях, че зад мен на терминала са наредени едни приятни турботуристи, които са с силно 4 или 5 огромни куфара наредени в една количка. И си казах, супер, аз за какво се притеснявах? Взех си Samsung AirTag, за да проследявам къде са ми куфарите. Работеше, беше добре, така че за това нещо специално го препоръчвам. Събрах всичките си дрехи в малкия куфар. Все пак бях там за 2 седмици и затова сложих стабилно количество. После си казах, но какво ако се насаря един път? Ами всеки ден. Тези два чифта гащи няма да ми стигнат. Затова сложих цели 3. Сега шегата на страна, но по спомен си спомням, че си сложих 7 чифта чорапи и гащи. Какво да направя, че имам фобия от това да се насирам в чужда държава всеки ден? 5-6 блузи, 2 чифта дънки, един свичър, една хавлия и тоалетни принадлежности и лекарства. Може би това не ви се струва като много багаж, но в Япония имат перални помещения, които общо взето представляват едни като малки магазинчета, пълни с перални, зареждате ги, плащате определена сума и дрехите ви се изпират. Внимавайте, защото все пак има доста странни хора, да не говорим за този TikTok, който намерих. И са снимали някакъв пичага, който е извадил прането, душил го е и го е ебал. Това при мен стана в Осака, горе-долу на половината на екскурзията, точно по план. В смисъл, че си изправих дрехите, не че някой ми е. Но по-важната причина, поради която исках да напълня малкия куфар с дрехи, а не големия, е за да мога да сложа малкия в големия и всъщност да пътувам с един куфар по летищата и в Япония да съм известно време само с един куфар. А когато напълня малкия с простоти и почна да пълна големия, да го извада просто и да почна да ползвам него. Това по-спомня се случи в Осака. Има компании, които разнасят куфари между градовете. Такава фирма е Yamato Transport. Аз не съм я ползвал лично, но мога да ви я препоръчам. Чувал съм в интернет добри неща за нея. След Осака
се бъхтих с двата си куфара. Не беше много приятно, но според мен куфарите общо взето ги взимате, да кажем, от летището до хотела ви. Там седат 3 дена, 4 или колкото сте там. После ги взимате с вас, пренасяте ги отново на летището, на където и да е, и после пак не ги докосвате. Тоест не са вързани с вас, затова по-скоро такъв вид услуга не си заслужава поне за мен. Нещо, което не бих взел, ако ще пътувам отново, е хавлията. Смятам, че доста голямо място заема в куфара. Взех я от председение, защото си мислех, че в хотелите или по-скоро в Airbnb-то няма да има хавлия и ще се наложи да се суша, може би, с гащите си. Но Япония ме опроверга, но имат хавли напълно навсякъде. Също така, донесете си колкото можете повече лекарства от България. Все пак не знаете в каква ситуация ще попаднете, не знаете кога ще ви стане лошо, колко лошо, какво въобще ще ви стане и първо, ако се налага да ставате за лекарства, да ходите до магазините, там ще са на японски, по-лесно ще се оправите, ако имате специално приготвена чантичка като мен, която да си имате всичките лекарства и са ви на български. Какво си купих преди да замина? На първо място си взех една голяма и една малка турбичка. И двете ги използвах там, докато пазарувам, така че бих казал, че тяхното купуване е оправдано. На екрана може да видите размерите. Взех си ги все пак, защото е по-добре да се използват такива преизползваеми турбички, отколкото някакви найлонови, да ги хвърлиме след известно време и така някоя костенурка да си ги хапне за обяд, все пак трябва да пазиме природата. И всъщност слухът, че в Япония наистина няма къде да си свърлите бокука е абсолютно уверен. Обикновено кошчета навън няма, намират се в хранителните магазини като 7-Eleven, ще я кажа Walmart, но Family Mart. Общо взето влизате в тези магазини и си свърляте нещата там. В обикновено на ходовете има кофич. Но все пак посъветвам ви всъщност да си вземете 3 турбички, една голяма, една малка и една доста по-маничка, в която да си сложите всъщност бокука, дали това ще е кенче от Кока-Кола, бутилка или каквото и да е. По-добре наистина си ги сложите в турбичката, отколкото да се чудите къде да ги влачите 100 часа с вас. Разбира се, турбичките ги взех от Тему или, както му казваме на български, тети. Вече ви споменах, но си взех и Samsung AirTag 2. Това представлява проследяващо устройство. Моята идея беше да си го сложа в куфарите, когато пътувам с самолет, автобус или каквото и да е било. Така ще мога да си следя багажа, за да знам, че всичко е наред и ми ще ми е спокойно. А след като се настанявах в хотелите си в Япония, си премествах смарт-тага от багажа в паспорт. Това работи ли? Някъде да. Казвам ви, това горе-долу работи, просто защото има една функция, наречена Left at Home или както и да ето на екрана, която ви известява, когато си ги оставите вкъщи и вие сте далеч от съответния смарт-таг. Това при мен се случи в Осака, беше изключително неприятно и за това мога да ви разкажа в третата част. Друго нещо, което мога да ви кажа за смарт-тага е, че той е естествено на Samsung, което ще рече, че си изгражда мрежата от Samsung устройства, но в Япония по-доминиращата марка, така да го кажем, е Apple, така че ако имате iPhone и се колебате между Samsung Smart Tag и AirTag на iPhone, естествено вземете си iPhone. Какво е Visit Japan Web? Visit Japan Web е сайт, в който си попълвате документите преди да пристигнете на летището. Тези данни включват лични като това къде живеете, на колко години сте, кога сте роден, имената ви и така нататък. Включват неща като време на престоя ви, цел на престоя ви, колко време ще се в еди кой си град и така нататък. Попълнете тези данни, наистина не се притеснявайте. Ето това е официалния линк. Просто ви го казвам, защото може да се хванете за някой фишинг и да си попълните личните данни другаде, а това въобще няма да е оферта. За този сайт ще ви трябва регистрация. Аз я направих, обаче всъщност не си попълних данните и това, което стана е, че аз на опашката в Токио, когато бях кацнал, аз си попълвах данни. Беше леко напрегнато, но за това съм си виновен само и единствено аз. Ако не си попълните данните онлайн преди да заминете, това ще трябва да го направите на летището на едни листчета хартия. Ако се притеснявате, че онлайн няма да се справите и има прекалено много информация, няма кого да питате, не се притеснявайте. Сигурен съм, че ако го направите това на живо, японската охрана няма да ви се скара. Това, което ви съветвам е да си пуснете и опцията за 2FA, просто това е една допълнителна мерка за сигурност. Физическа подготовка. Да, както ме гледате е имало такава, не се притеснявайте. Рано това, което правих е да ходя бързо на бягащата пътека, която имаме вкъщи по 30-40 минути на ден. Изгледах доста сериали докато правя. Локи ми е един от любимите. Да, доста интересна информация давам в момента. На екрана ще видите колко всъщност крачки съм направил за всеки от 14-те ми дни в Япония.
Честно казано, смятам, че тази малка подготовка, колкото и смешно да ви звучи, ми помогна. Никога един ден не усетих краката ми да са умрели. Особено в Киото, когато си направих личния рекорд от крачки, на следващия ден абсолютно не ме боляха краката. И да, хора, това беше втората част. Благодаря ви много. Отново беше изпълнена с изключително много информация. Надявам се да съм я направил интересна, да съм ви помогнал. Отново, ако имате въпроси, ги напишете в коментарите и най-сетне ще се видим в третата част, която ще представлява самия влог. Как хората това го правят за работа, брат? What the fuck? Предпочитам Букит за... Букит? Какво? И естествено... Ехо! Фокус! Аз въобще на фокус ли съм там, бе, какво става? Това си изчиста. Това, бе. Не, толкова съм добър, че няма даже смисъл да едитвам звук. Това представлява... Но освен текст, така. Но, какво но? Даже с оригиналните пасове не си... Така. Оригинални? Не значи има оригинални пасове.